Фирма Тангра е частна компания, основана през 1989 година и е специализирана в областта на вентилационната, климатичната и отоплителна техника. За изключително кратък период фирмата се утвърди на пазара благодарение на своя професионализъм, коректност и високо качество. Фирмата има изградени търговско-консултантски центрове в София, Варна и Бургас. В тях ще получите оптимални варианти за решаване на вашия проблем. Екипът от високо квалифицирани специалисти внимателно изяснява вашите потребности. Отделът за техническа информация е готов да ви предостави проспектни и офертни материали. Проектантско-конструкторският отдел изготвя работните проекти и конструктивната документация на оборудването. Интересно и полезно е да разгледате търговската зала. Тук по групи са подредени съоръжения и елементи, които ще бъдат вградени във вашата инсталация. Прави впечатление изключително широката гама индустриални и битови вентилатори. Тангра е представител за България на испанските заводи Солер и Палау и поддържа на склад сериозни количества вентилатори. Тонон Форти е друг основен партньор на Тангра в областта на климатичната техника. Постоянното партньорство с GLV, Lead Air и RTV Coils осигурява постоянен склад на аксесуари и елементи за монтаж. В търговската зала са показани продуктите, произвеждани от Тангра. Широката гама от вентилационни решетки не само ще проветрят вашия обект, но ще задоволят и изискванията на вашия архитект. Климатичните камери се изработват съгласно европейските норми, като специално внимание се отделя на системите за икономия на енергия, които ще ви позволят да снижите с 60% енергийните си разходи. Тангра е производител на центробежни вентилатори. Дългогодишното ползотворно сътрудничество с Пункер ГmbH доведе до създаването на гама от вентилатори с висока производителност и ниски шумови характеристики. Всеки вентилатор съдържа заводски балансирана турбина и минава тест контрол преди излизане от производствената линия. Така, вие получавате един сигурен и надежден вентилатор.
комбинация с кухненските смукатели, те идеално решават проблемите на всяко заведение за хранене. Съоръженията за икономия на енергия са изключително важен компонент от производствената и експортна програма на Тангра. Повишаването на цените на енергоресурсите и необходимостта от грижи за околната среда правят тези продукти все по-търсени и често задължителни в системите за вентилация и климатизация. Гамата от компактни въздухоподаващи блокове е проектирана да обслужва неголеми обекти. Съдържа основните компоненти за климатизиране на въздуха и осигурява изключително удобен и бърз монтаж. В търговската зала можете да откриете оборудване за локална екстракция на шведската фирма Недерман. Екип от специалисти е на ваше разположение, за да ви посъветва в правилния избор и да демонстрира функциите на всяко съоръжение. Видимата част на вашата инсталация са въздухоразпределителните устройства. Те се изработват от специално конструирани във фирмата профили. Сглобяват се по зададени от вас размери и отиват в участък за прахово полимерно покритие. Въздуховодните мрежи се изработват на специализирана линия по зададени на компютър размери. Обърнете внимание на оребряването. Това е сериозна предпоставка в инсталацията ви да няма вибрации. Европрофилите с вградено силиконово уплътнение гарантират плътност на системата. Топлинната изолация е важен елемент за икономия на енергия и предпазване от конденс. Изключително важна е точната изработка на детайлите. Прецизните и високопроизводителни машини с CNC управление гарантират точност на изпълняваните детайли до 1/10 от милиметър. Системата за лазерно рязане изготвя необходимите детайли за специализираното оборудване. Сериозните складови наличности на съоръжения са още едно предимство, от което вие бихте могли да се възползвате.
Револверният склад от заготовки осигурява бързото изпълнение на вашите поръчки. За да отговори на вашите все по-забързани изисквания, екипът на Тангра поддържа на склад най-често търсените продукти. Крайният етап от изпълнението на вашата поръчка се нарича монтаж и въвеждане в експлоатация. Монтажните екипи са оборудвани с всички необходими машини и транспортни средства, за да бъде извършена монтажната дейност качествено, бързо и без затруднения. Разбира се, най-важни са резултатите от пусково-наладъчната лаборатория, която изпитва инсталацията след пускането ѝ в експлоатация. Всички нови или модифицирани съоръжения се изпитват в аеродинамичната лаборатория на фирмата, преди да бъдат пуснати в редовно производство. Вашето мнение е най-важното за нас. Фирма Тангра присъства на територията на район Връбница от 1999 година. Тя е разположена в един изключително перспективен район, който в последно време се развива доста бурно. Фирмата е разкрила около 220 работни места на територията, за което ние сме доста благодарни. Отношенията между фирма Тангра и общината се развиват на едно изключително коректно партньорство и ние непрекъснато търсим възможности за развитие на общината с такива фирми, които са толкова коректни. Това е и кабинет номер 1, т.е. кабинета на министър-председателя. Това е голямата гранитна зала. Това са заседателните зали на Конституционния съд, които са на последния етаж и редица по-малки други обекти. Изключително прецизни и точни хора. Огромна климатична инсталация, която за момента върви добре и трябва на 15 декември хотела да почне да работи. И мисля, че ще се справим заедно двете фирми с изпълнението на задачите. И много други обекти правим в момента с фирма Тангра. Много индивидуални частни къщи, административни сгради. Доволни сме просто от това, което се случи. Фирма Тангра има богат опит в изграждането на различни обекти. Бизнес комплекси, търговски центрове, промишлени предприятия, хотели, заведения, дискотеки.
Основни задачи на фирмата са непрекъснато повишаване на квалификацията на екипа, усъвършенстване на оборудването, създаване на нови продукти и най-вече гарантиране на високо качество на услугите и продуктите. От 2002 година Тангра има изградена и сертифицирана система за управление на качеството ISO 9001-2000. Не случайно Тангра е отлично развиваща се и просперираща компания. Собствениците на фирмата са на водещи позиции в мениджмънта. Това са хората, които се грижат за вашите интереси. В продължение на повече от 18 години ние се стремим и постигаме устойчиво развитие. Това означава непрекъснато нарастване на производството, продажбите, монтажа, без от това да страда качеството на продуктите и интересите на клиента. Точно обратно, обновяваме производственото оборудване, повишаваме квалификацията на персонала, създаваме нови продукти, предлагаме нови услуги. И може би най-важното е професионалното отношение и коректността към клиента. С увереност мога да кажа, че качеството на нашите продукти е високо оценено на нашия пазар и в много европейски страни. Обръщаме особено внимание на системите за икономия на енергия и опазване на околната среда. Имаме уникални разработки, една от които беше отличена със златен медал на Международния панаир в Пловдив. Директният контакт с продуктите е много важен за клиента. За тази цел сме изградили широка дистрибуторска мрежа в страната и целия Балкански регион. Бих искал да уверя нашите партньори, че с професионализъм и качество ние се грижим за техните интереси. И то не само за момента, а в течение на годините, за да се чувстват доволни и спокойни, когато работим заедно. Защото доволният клиент е най-добрата реклама.